Мерхабалар, доктор Бей. Здравейте, докторе! Добре дошли в програмата на Code Health TV. Днес ще проведем нашата поредна среща. Тя е на тема подмладяване на тялото. Защото не само лицето ни, но и тялото ни остарява от слънцето, от начина на живот. При жените настъпват промени след бременността, настъпват отклонения, телата ни се променят. Как може да ги възстановим? Как можем да ги оформим както преди? Вие ще ни разкажете сега. Добре, по-правилно е да се говори не за подмладяване на тялото, а за оформяне на тялото. Както при мъжете, така и при жените с напредване на възрастта се променя начинът на хранене. Влиянието на околната среда, продължителното излагане на слънце, навикът да спортуваме, но все по-засилващата се тенденция да работим в офис, да седим срещу екрана на компютъра, да стоим в затворено пространство, да работим седнали. Всичко това води до промяна на стойката, промяна на структурата на скелета. Всичко това влияе много силно на формата на телата ни, особено при жените. Бременността, кърменето, по-късно менопаузата и ендокринните хормонални промени се отразяват. Най-вече в масните тъкани и областта на гърдите. Почти не е възможност напредване на възрастта да запазим тялото, което сме имали в младежките си години. Ако питате за моето мнение, най-важното тук не е във фокусиране на естетическата хирургия в определено място и неговата корекция. Първо разговаряме с пациента, за да разберем какво очаква той от нас и ние какво можем да му предложим. Трябва да погледнем през по-широк спектър, да открием основните пропорции в тялото на пациента. И още по-важно, да уловим хармонията. Когато се направят много големи гърди на една много слаба жена, може би на снимка ще изглежда доста добре, но тази госпожа няма да се здобие с много хубав външен вид. Или пък решим да коригираме някоя част от тялото и тя да отслабне. Но ако не можете по същия начин да накарате друга част от тялото да отслабне или да се оформи, се оказва безсмислено да се оформя първата част на тялото. Затова всичко трябва да се види през един общ естетически поглед. Естетиката при мъжете е една, при жените е съвсем друга. При жените е важно да се уловят отпуснати линии, които се определят като lazy eyes, и горната и долната част на тялото да бъдат хармонизирани. Докато при мъжете е важно да се подчертаят някои анатомични мускули. Прилага ли се естетическа хирургия на гърдите при мъжете? Разбира се, но се прави по много по-различен начин, отколкото при една жена. Или докато се опитвате да оформите корема, при жените е важно да доловим контура на талията. При мъжете не бива да се прави по същия начин. Когато искаме да подчертаем мускулите, при мъжете се опитваме да уловим линиите в дълбочина. При жените е доста по-различно. Казано накратко, важно е да се улови общата хармония и по време на изпълнението да не се наруши общото здраве на пациента. Той да не бъде изложен на риск. Предполагам, че най-популярната операция е операция на гърдите. Да. Онунда биркарштане метотларсис уйгулиосунус Туркияде. При нея, вие в Турция, прилагате няколко метода. Знам, че поставяте протези, но в същото време инжектирате масна тъкан, за да повдигнете гърдите. Така е. Правите го, нали? Гръдната естетическа хирургия, ако говорим за дамите, е свързана най-често с увеличаване и намаляване на гърдите. Ако пациентката поиска единствено повдигане на гърдите или връщане на отпуснатите гърди в предишното им състояние, ние го правим. Можем да определим операциите в три раздела – оголемяване, намаляване и повдигане. При операциите за оголемяване на гърдите се поставят гръдни протези, известни под названието медицинска апаратура. Когато се произвеждат както при производството на цялата електроника или както при леките коли има серийни номера на производството, цялата медицинска апаратура също има сериен номер на производството и каталог с тези номера. Това е много важно, защото този номер ви улеснява да проследите протезата, която е поставена в тялото на жената и която ще остане там през целия живот. Когато се появи проблем в апаратурата, гаранцията на производителите позволява да бъде подновена. По този начин през годините гръдните протези се правят все по-анатомични, по-издръжливи и по-кохерентни за тялото на пациентките. При последните гръдни протези, които се произвеждат, дори и да се спукат в тялото, желето не се разтича. Има молекули, които го държат. Като плътност са по-близки до тъканта на гърдите. Усещат се по-естествено. Според нуждите, за които се използват, могат да бъдат с различен дизайн. В кръгла или анатомична капкова форма. С развитието на технологиите за протези за гърди, медицинските процедури, т.е. операциите за оголемяване на гърдите, не се правят само с протези. Правим и хибридни операции. Това са операции, при които едновременно с протезите се инжектира масна тъкан. Защото в крайна сметка протезите на гърдите представляват силиконови импланти,
Колкото по-добре успеете да ги адаптирате към меката тъкан около тях, естетичният резултат ще бъде толкова по-добър. Ще се съгласите, че при много слаби жени, при които има малко количество масна тъкан, при операция границите на протезите се забелязват много по-ясно и погледнато отстрани. Виждате една изкуствена, artificial гледка. Именно в такива случаи се инжектира масна тъкан, взета от пациентката в подчертаните граници, които протезата не може да се покрие, или когато от естетична гледна точка искате да създадете по-меки линии. По този начин в днешно време се постигат много по-добри и естетични резултати.